Дарителския форум за мен е изключително важна организация, защото тя е в основата на създаването на един от най-значимите проекти за мен и семейството ми. Това е Фондация Светът на Мария. Преди 12 години две млади дами ме поканиха на една филантропска вечеря, за да разкажа за това как даряваме, как избираме каузите, които подкрепяме като семейство. Един от хората на вечерята, който беше американец, каза: ами дарявам, защото това ме прави щастлив. За мен това беше най-вдъхновяващото нещо, което чух, защото всъщност си дадох сметка, че това да даряваме, това да правим нещо за други хора, те кара да се чувстваш щастлив, осмислен. И така след тази вечеря за мен започна един дълъг процес на опознаване на неправителствения сектор, на срещи с хора, които са се посветили на каузи. Стъпка по стъпка, водейки ме за ръка, екипа на Дарителския форум ме подкрепи да създам Фондация Светът на Мария. И ето ме сега, след 12 години, сме в дневния център на фондацията, в който се подкрепят повече от 60 души. Вече съм в позицията на човек, който през годините не само развива тази кауза, която ни е близка, защото ние имаме в семейството си човек с интелектуално затруднение. Успях да израсна над това, да разбирам защо филантропията е важна, защо е важна ролята на Дарителския форум за средата изобщо, за гражданското общество, за това да бъдат подкрепени организациите да се развиват. Аз се чувствам заразена от идеята за развитие на филантропията в България и то от първите дни, от първите месеци, в които се срещнах с екипа на Дарителския форум. Така че това ще ме съпътства завинаги. Филантропията вече е част от живота ми.